Здравейте, казвам се Ангел Ковачев. Занимавам се с така, една доста интересна напоследък специалност като киберсигурността. Това е в академичен план, а иначе чисто предприемачески съм собственик и партньор в технологична компания, която се занимава с семантичен анализ, обработка на големи количества от данни Big Data. И като цяло провокацията от това събитие беше свързана с така неконвенционалното трио от технологии, наука и изкуство, което ми се стори изключително подходяща тема за дискусия. Причината да ми е толкова интересна е това, че в киберсигурността специално ми се струва, че това може да бъде един изключително интересен ъгъл на прочит на това, какво се случва в съвременния информационен свят. Затова благодаря на хората от Трилогия, които ме поканяха тук. На мен ми се ще да поразсъждаваме заедно с вас върху един друг процес, който така върви доста интензивно последните години. Леандър загадна за него, просто бих искал да задълбочим разсъжденията си в тази област. Говоря за технологичното натрупване. Предполагам, всеки един от вас вече има в джоба си някакъв, как да кажа, мини-компютър. Може би голяма част от вас не знаят, че това, което ние в момента разполагаме като технологии в джобовете си, е малко по-мощно от целокупната изчислителна мощ, която е използвала NASA, за да изстреля мисията на Apollo 13. Сега, тук е момента да си зададем въпроса ние за какво е ползваме тази технология. Аз лично се сещам за огромно количество хора, които освен това, че телефона им снима, текства с него, може би 99% от този потенциал седи латентен. Но това са, нали, просто въпроси, които ги използвам така за провокация към бъдещата ни дискусия. Нека само да се върнем така исторически назад и да си представим какво е било знанието преди 2, 3 или може би 4 и повече хиляди години. Представете си как един изключително малък кръг от хора са имали достъп до знание, и то знание като устройство на света, как е функционирала нашата планета в Слънчевата система и съответно колко възможности за контрол това нещо им е предоставило. Имате някаква идея, нали, за древните цивилизации, може да си представите в продължение на хиляди години буквално, как много малко хора изобщо са имали представа за реалното състояние на нещата. Това ги е правило изключително податливи да бъдат контролирани. Връщаме се към наши дни и задавам въпрос: колко много информация или може би знание имаме в момента? Дали е по-лесно да ни контролират? Дали това ни дава повече възможности? И на практика къде е баланса между това ние нон-стоп да сме забити в компютъра, дали ще е телефона, и буквално да се давим в информация, и доколко цялата тази информация ни помага да живеем по-добре. Сега това ви го връзвам с концепцията на технологиите. В крайна сметка идеята на това един човек да се създаде някакъв уред, технология, е тя да облегчи живота му. Твърда, че буквално за последните 50 години сме извършили някакъв невероятен технологичен скок в почти всички сфери на живота ни. В предните презентации видяхте доста така интересни примери за подобен тип неща. В момента един от аспектите, които аз следвам, е примерно как буквално хората си хакват телата, за да подобрат способностите си, да кажем, за физическа издържливост и така нататък. Някои хора се опитват буквално да увеличат броя на невронните връзки в мозък си, едва ли не да станат супер умни с помощта на някакво хапче. Резултатите са доста спорни, разбира се, но това може да ви даде някаква посока на къде се движим. На мен всичко това ми е много интересно от гледна точка на това, че до голяма степен информацията или знанието, което притежаваме, формира начина, по който ние отразяваме действителността. Тоест, както беше в оня филм Матрицата, дали всичко това, което ние мислим за света, е това, което света е реално, или това е нашата просто проекция за заобикалящата ни среда. От тази гледна точка, разбира се, може да поразсъждаваме, нали, притежавайки толкова много информация, буквално всеки на два клика разстояние влиза, чете Википедия или къде ли не, вече има информация за всичко. Леандър мисля, задай въпроса, а това прави ли ни по-умни? Ами аз твърда, че може би по-скоро не, защото едва ли не всеки един от нас смята, че знае всичко, просто защото му е изключително лесно да стигне до него, но
дали това ни позволява ние да правим, как би кажа, да взимаме достатъчно информирани решения. Има един много интересен футурист, Ян Пирсън, той казва, че една от най-големите заплахи, която предстои за човечеството следствие на прекалената употреба на технология, е това, че ще се случи едва ли не колективен процес на затъпяване. И той казва, представете си в един момент буквално всичко, от което имате нужда, го извършва нещо извън от вас. Дали ще е изкуствен интелект, дали ще е роботизирана машина или нещо подобно. Вие просто няма за какво се напъдате. Вие пожелавате нещо и буквално как беше Alexa, I want pizza, компютър се свързва, поръчва ви пица и нали, идва доставчика, който вие носи на вратата. Сега, това е един много лек пример за това какво се случва в момента, но ако така, погледнем 50 години напред, може да се окаже, че в един момент 1% от хората ще притежават 99% от знанието. Останалите ще бъдат нещо като... Имаше един така леко брутален американски филм за една нация от идиоти, които в крайна сметка те нямаха никаква представа за заобикалящия свят. Технологиите им свършваха всичко и те просто живееха нещо като така, по-интелигентна версия на прасета. Нали, слушайки преждеговорящите, аз се замислих всъщност, ние имаме в момента толкова големи предизвикателства от това, че сме създали някакви технологии, които по принцип нали, се предполага, че трябва да ни помагат да живеем по-добре, но както си спомняте апокалиптичните сценарии от филми като Терминатор или Матрица, добре, какво се случва в един момент, когато тези технологии почнат самостоятелно да взимат решения? В работата ми, примерно, се сблъсквам с някакви предизвикателства, които касаят това. Добре, от един момент нататък алгоритъм започва сам да създава нова информация, която използва, за да се апгрейдне и да започне да взима нови решения. Не знам доколко от вас знаят, но в общи линии в момента се твърди, че единственото, от което има нужда наличната технологична мощ, е да я зареждаме с повече данни. И сега аз ви задавам въпроса, колко от вас имат представа какво количество информация дневно минава през вас. Тук не ви говоря за Facebook постове, не ви говоря само за текст, говоря ако всичко това се синтезира под някаква форма в битове, байтове или гигабайти, количествата, които се генерират от нас са невероятни. Значи има хора, които се занимават с този, би го нарекал, сериозен проблем от може би десетилетия и те казват, че в момента всеки един от нас има нещо като дигитален аватар. Представете си как цялата налична за вас информация вече седи някъде на някакъв сървър в класическата версия, сигурно е зарова някъде под земята, където може да си представите някакви помещения с размера на няколко футболни игрища и там вътре има какво? Данни. Данни. От една страна, какво толкова? Или, няма никакъв проблем, само че аз ще ви кажа, че аналитичните алгоритми стават толкова добри, че в един момент единственото, от което имат нужда, е просто да им пуснат достъпа до тези данни. Оттам нататък в рамките буквално на часове, те могат да извлекат такива взаимовръзки за определен, да кажем, индивид или там юнит, че ако приемам от това съм аз, той в един момент този алгоритъм ще знае за мен повече, отколкото жена ми или психоаналитика ми, образно казвам. Сега представете си това пък за какво се ползва. Нали, класиката в случая за американците, които казват давайте ни достъп до вашите телефони, имейли и така нататък, това е чудесно, ние ще въпазим. Нали, тук върви една много така тънка линия на заблуда сигурност, свобода. Нали, дайте ни малко, ние ще ви дадем повече. В един момент се оказва, че накрая ги губите и двете. Нито сте свободни, ни сте сигурни. Това е тема на така доста други разсъждения. Понеже времето, доколкото забелязвам, ни притиска и не бих искал да дърпам от времето за дискусии. Окей. Okay. Искам и се просто да задам следния въпрос. Всъщност, на фона на всичките предизвикателства, които в момента човечеството има, просто така генерира го, докато слуша колегите. Замислих се, дали всъщност човечеството като биологичен вид е достатъчно глупаво, за да се самоунищожи само. Или му е необходим и изкуствен интелект, който, как да кажа, да ускори процес. Елон Мъск, предполагам, няма човек в тази зала, който да не знае кой той е. Преди няколко години с още така елита, едва ли не на IT индустрията, дефинира изкуственият интелект като едно от основните предизвикателства за бъдещите десетилетия в сферата на сигурността. На нас, може би от наша си камбанария, това е един много далечен проблем.
Но пък, занимавайки се интензивно с такъв тип технологии, трябва да ви кажа, че на мен почва ми се струва не чак толкова далечно бъдещето, в което ще се случи това, което, нали, Леандър пък задава като въпрос. Кога компютърният чип ще стане достатъчно мощен, за да може да замести човешкия ум и едва ли не ние да копираме едно съзнание, да го оплоднем на някакъв сървър и то да почне да функционира само. И по това имаше няколко филма в последните години. Оказва се, че този процес е толкова ускорен, че това би следвало според поне Рей Курцвел да се случи следващите, може би, между 5 и 7 години. Там има една интересна теория за сингуларност. Не бих искал да задълбавам така надълбоко в нея, но това са въпроси, които би следвало да провокират разсъждение в тази област, доколко съвременният човек има полза от технологиите и доколко те могат да вредят. В изследванията, които правят свързани с киберсигурността, един от аспектите касае съзнанието и доколко всичките новини и изобщо цялата информация, която ежедневно минава през нас, въздейства на това съзнание и как по този начин може да формирате гледна точка към определен тип политически, да кажем, проблем. Тук е момент, в който предполагам всички се сещате за фейк нюз феномена. Тук е момент, в който се сещате за, предполагам, много случаи, в които са хакнати примерно акаунти на интересни и известни хора. И в един момент се оказа, че всъщност този информационен канал интернет, който аз твърда, че е едно от най-гениалните изобретения на човечеството изобщо, може да бъде изключително опасен източник на несигурност. В разговорите с някои колеги от академичната общност и по-скоро те, които са в началните училища, те ми разказват някакви много интересни случаи, в които децата, които са, нали, за мен е дете до 13 години, си е абсолютно дете. Но се оказа, че прямо при тях социалната мрежа играе до такава степен роля, че примерно има деца, които са в състояние на буквално депресия седмици наред за това, че прямо някой по Фейсбук или там в Инстаграм нещо е публикувал. Сега, може да изглежда леко преувеличено, в бъдеще всичко това ще се засилва. От тази гледна точка е много интересно пък какъв би следвало да бъде контрола върху всичко това и да се замислим за така едно понятие, което не знам доколко ви е попадало. Какво значи киберхигиена? Доколко е окей, нон-стоп човек да е забил поглед в телефона, компютъра или някакво место, от което буквално смуча информация. И доколко работата на децата с подобен тип технологии трябва да бъде ограничавана. Сещам се за едно сравнително ново изследване, което показваше как се променя мозъчната структура, говориха за връзките между невроните, в мозъка на едно дете, което си играе на таблет, едно дете, което пише и едно дете, което свирише на пиано. Предполагам, имате някаква идея какво случва с детето, което си играе с таблета. Това са, нали, неща, върху които аз лично не смятам, че може да има еднозначен отговор, но някакси се опитвам да предам, да ви дам малко по-различна гледна точка, защото, нали, нормално технологиите би следвало да са нещо, което да приветстваме с две ръце. Чудесно е, че примерно през телефона мога да си пусна климатика вкъщи. Чудесно е, че през телефона мога да си говоря с някакви хора, които иначе не бих могъл да видя. Но идеята ми е, че в един момент всичко това малко започва да се превръща в това, което беше властелина на пръстените. Нали, това е някаква много ценна вещ, която всички искаме да притежаваме, обаче в един момент се оказва, че контрола върху нас, може би, го извършва някой друг. Мисля с това да приключа, ако така ви е интересна тема, ще се радвам да отговоря на въпроси. Мерси. Благодаря на нашите прекрасни лектори. Припомням ви приложението, с което може да задавате въпроси. Сега правим една 15-минутна пауза, за да отдъхнем и да съберем мислите си, защото следва дискусията след това с нашите четирима лектори. Да. Заповядайте след 15 минути.